Здравейте, на 16 ноември с Култура БГ. Започваме с кино. Изместихме по обективни причини утрешната ни кино рубрика. Тя пък е кръстена с романтичното заглавие Наемни убийци и древни прародители. Защо, питам се аз, ще разберем от Благой Иванов и Димитър Дринов само след минута, но все пак вилкомен, както се казва. Благодаря. Именно днес. Благодаря ви. След това филмът Диада, на него посещаваме следващият ни разговор. Той оглави българският бокс офис. За най-гледаното заглавие за изминали уикенд от нас ще говорим с режисьорката Яна Титова, както и за историята, която вдъхнови този филм. Ще отбележим, разбира се, Световния ден на философията. Поздрав за всеки, който се счита за философ. Това са повечето наши сънародници, това го знаем. Професор Георги Каприев и професор Стоян Танев ще ни представят една много интересна книга, която се нарича Пътища към философското мислене, въведение в основните понятия на Йозеф Бухенски. Сега обаче се насочваме към Александра Гюзелева и я поздравяваме. Здравей, Шани! Здравей, Дими! Аз съм се потопила в пред репетиционната атмосфера, която цари тук в музикалния театър. Вероятно, виждате зад мен, много актьори участват в предстоящата премиера. Оркестърът се разсвира в момента. Но коя е премиерата? Това е мюзикълът Целуни ме, Кейт. Написана и излиза на сцена на Бродуей, разбира се, през 1948 година. Първият мюзикъл, който получава наградата Тони. Композитор е Кол Портер. По мотиви от пиеста на Шекспир, Опротяване на оперничевата. Но за мюзикъла, за това преживяване, което предстои, ще си говорим малко по-късно с баритона Добромир Момеков и с Кристина Кокорска, която повечето зрители познават като Криста, поп и джаз певица. Благодаря ти, Шани. Ние сега обаче няма да говорим за Кол Портер, който също и следа в световното кино, а ще си говорим за тъй наречените наемни убийци и древни прародители, що пък тъй наречени. Имаме конкретен повод, господин Иванов. От вас започвам по традиция. Традициите са много важни и да. Традицията също така повелява да се върнем пак назад във времето. Всъщност ще си говорим първо за филма Самураят с Ален Делон, в който участва и неговата чудесен прекрасна филм. Съпруга, тогавашна съпруга Натали Делон. Ще си говорим за Самураят, защото преди няколко дни дебютира в стриминг платформите един филм на Дейвид Финчер, който на някакви места вече го превеждат Килърът. Аз предпочитам да го наричам Убиецът. Да. Но Самураят е филм, който, докато гледахме с многоуважаемия господин Дринов въпросния френски филм, всъщност той е копродукция на Франция и Италия. Тоест, докато гледахме новия филм, се сетихме за тази въпросна копродукция. Всички, които. Последно го си. Всички, които бяхме, понеже бяхме голяма компания, всички до един направихме асоциация именно с това, което сега виждаме. Един филм на Жан-Пьер Мелвил, който е толкова влиятелен за киното в последствие, че някак си е почти престъпно да не направим паралел между него и между въпросния нов филм на Финчер, за който също след малко ще говорим. Един много екзистенциален нуар, който може да бъде открит в дух куче на Джим Джармуш, в Шофьорно такси на Мартин Скорсезе, в един филм като Лешояда на Дан Гилрой, Драйв на Николас Рефа не би съществувал без този филм. Дори Джон Ву има един филм The Killer, който съвпада като име с новия филм на Финчер, който също има влияние от именно Самураят. И Жан Рено сме виждали в подобни, даже и визуални прекратки към Самураят. Естествено, да, при Люк Бесон го има с Леон, но Леон е според мен много по-лесен филм и така, въпреки че е симпатичен филм, това е много по-интересно нещо. Това е всъщност историята за един наемен убиец, който при една мокра поръчка нещо се обърква и оттам насетне той трябва да се опита да оправи нещата, защото той е между чука и на ковалнята, от една страна на полицейското управление, което е по петите му, и от друга страна на неговите наемни с една такава дистанцираност, една отчужденост на главния герой към света и към всичко, една особена хладнокръвна методичност, която той има и която после се налага като жанрова такъв шаблон, но тук е доста по-оригинално и много по- дори революционно естетически. Това, което чуваме, и темата на филма, която е изключително важна за цялостния така естетически пакет на въпросното произведение. Всъщност композитора на филма вече по това време, края на 60-те, експериментира с синтезатори, с
Drum Machine. Той е изключително иновативен в електронната музика и очевидно е налага и на голям екран нещо, което наистина за това време е доста, доста неочаквано и ново. И самия Ален Делон, който прави може би от най-добрите си роли, защото това е роля, която изисква изключителна стаеност и обраност и въпреки това присъствие, което е трудно да се постигне, колкото да изглежда на теория лесно. Наистина знаменит филм с силен, много силен финал. Много мълчалив филм. Това също е така. Наистина страхотен образ изгражда Ален Делон. Аз не смятам, че на хартия този образ изисква точно тази стаеност, но смятам, че комбинацията между режисурата и изпълнението на Ален Делон е прекрасно. Как без думи можеш да изградиш перфектен персонаж. Не е нужно да има глас зад кадър, както е в новия филм, но това е друга тема. Можеш да влезеш буквално в съзнанието и в крайна сметка да разбереш извора, който той съвсем така преднамерено прави в финала на филма. Изключителна режисура, Благой казва, повлиява на толкова много произведения от тук на сетне, не само в този жанр, според мен, начин на изграждане на такъв тип самотник, ако може така да го наречем. Наистина филм бижу. Да, много е важно. Аз се опитах да запомня името и тук е момента да си го прочета, защото е хубаво да се каже на композитора Франсуа де Рубе или Рубе, моят френски. Рубе. Като моят корейски. Франсуа де Рубе е много известен композитор. И наистина е хубаво да се направи това паралел, защото сега като гледаме новия Финчер, независимо кой го харесал, кой не го харесал, това е отново един повод да се върне назад във времето и да видим как едно изкуство еволюира. И тая думичка е важна, защото след малко може би ще си говорим пак за еволюция. И така, но повода е именно новия филм на Дейвид Финчер. Убиецът, да. Сега нашите колеги ще сме на тази тревожна тема. Убиецът, по-доброто заглавие от Килърът. Филм, който много се очакваше, защото ние с Дрилф много път сме заявявали, че Финчер досега не е правил филм, който да разочарова, дори да не е на нивото на някои от най-добрите му, дори по-средните му филми пак са наистина впечатляващи. И тук филма има до някъде някакво разделение. Някои хора казаха, ма в този филм нищо не се случва, този филм е скучен, този филм е монотонен. Всъщност това според мен е до някъде част от идеята. За мен филмът е едно от най-кинематографичните изживявания, които може да си причините тази година. Сега вярно, че годината беше и малко оскъдна от към качество, но наистина е впечатляващ по начина, по който е конструиран, композиран. Много е важно да се отбележи звуковия монтаж. Музиката на Атикас Рос и Трент Резнър е отново много добра така съставка в цялостната атмосфера и в тон. Много може би се злоупотребява с употребата на една банда The Smiths. Ние харесваме The Smiths, обаче те са твърде много експлоатирани от киното, а тук са твърде много експлоатирани от главния персонаж на Майкъл Фасбендър. Това е един такъв също много сходен с образа на Ален Делон персонаж, който попада в ситуация, в която нещо се обърква при изпълнение на мокра поръчка и съответно следват някакви премеждия, колизии и прочие неща и той трябва някакси да закрепи положението. Двата филма тръгват в различни посоки, но наистина приликите са според мен очеизвадни. Да, дори на ниво синтез между режисура, актьорско изпълнение и музика. Самата история за убиеца, който тръгва да поправи грешното, са едно към едно. Но за мен са различни филми за това, което ми дават в крайна сметка. Това, което всички пишат, че това не е филм за изкупление, а е филм за отмъщение. Това е така опростяване на нещата. За мен ще е спойлер, ако кажа за какво става въпрос в този филм, но в крайна сметка трансформацията на героя на Майкъл Фасбендър е изключително интересна. Разликата с предния филм е, че тук в неговото вътрешно аз ни вкарва самия той с непрекъснатия глас зад кадър, който може да дразни много хора или не, но гласът зад кадър ни запознава просто прекрасно с неговия вътрешен свят и през какво нещо минава героя. Според мен, ако липсваше, филма нямаше да е толкова успешен, както да кажем Самурая е, с това, че много малко се говори. Тук също Майкъл Фасбендър е доста мълчалив, рядко му чуваме гласа, не знаем всъщност каква му е самоличност. Да, въпреки че си в неговия вътрешен свят, той по някакъв начин остава енигма.
Да, и има една така много нихилистична ритуалност на главния герой, която е почти някакво огледално отражение на този перфекционизъм, обсесивен перфекционизъм на Финчер. И според мен това е някаква форма, нали, тази клиничност, студена, стилизирана клиничност във филма е като авторефлексия, според мен, е творческа на Финчер. Почти сякаш Финчер сатиризира самия себе си чрез този филм. И този войс-овър, защото Дринов каза, че ние не чуваме гласа на Майкъл Фасбендер, но ние не чуваме гласа на персонажа като реплики, ние постоянно чуваме гласа му като мисли. Вътрешния му свят през цялото време е на екран по някакъв начин. И това, според мен, е много не случайно. Филмът е адаптация по един европейски комикс. Доколкото знам, комикс е много по-сложен, отколкото е филмът. И тук е момента да кажем, че до някъде разочарованието идва именно на сюжетно ниво. Защото наистина нещата са доста опростени и по-скоро банални. И те са дебанализирани чрез стилистиката на Финчер, която очевидно е брилянтна. Андрю Кевин Уокър всъщност се завръща като сценарист и като колаборатор на Финчер, след като те вече са работили по един от най-важните филми в кариерата на Финчер, който е? 7, разбира се. 7, да. Та така, да, наистина, аз съм по-скоро така доволен от това, което видях във филм. Аз съм много доволен. Изненадата за мен при този филм беше, че е забавен. Аз бих могъл да го нарека черна комедия. Аз лично се така се забавлявах и дори се смях с глас на определени моменти. Смятам, че другия филм, с който може да го сравним, е Боен клуб, като един вид открихме сатира на обществото в момента, на консумеризма, особено действията, които прави героя на Фасбендер на екран, за да реши определени проблеми, е нещо, което ние правим общо взето всеки дневно, когато пазаруваме от магазини. От тази гледна точка е близко и с Боен клуб, където нагледно се дават формули за приготвяне на експлозиви и подобни неща. Тук виждаме как един човек реално може да прекрати живота на други хора, като използва определени неща от магазините, които са под ръка за всеки. Експлозиви и сапуни беше в това много хубави сапуни. Той директно казва формулата за производство на, на това. Но да, ти искаш. Просто, че и двата персонажа са несъвършени. Някои хора казаха, ама той много е неумел в това, което прави. То това според мен е якото, че те за несъвършени не са идеализирани, макар да са много уж идеални в собствените си очи. По-скоро, не знам дали ще се съгласиш, като филм за откриване на себе си. И смятам, че сатирата за обществото работи, защото в крайна сметка този герой, който смята, че е нещо специално, в крайна сметка разбира, че е част от целия поток, което за мен е изключително интересен. Може самия сюжет да не е най-великото нещо на света, но представянето му и идеята за това нещо, полуките, които може да си извадим, са изключително интересни. А за техническата презентация, Боеве каза, техническо чудо е този филм. Просто. Право, не съм го гледал, аз наистина го чакам за голям екран. Надявам се, че ще го дочакам. Жалко, че няма да го видим. Както е жалко, че няма да видим на голям екран и тази документалка, която. Просто не мога да повярвам. Да, айде да отидем към прародителите, да свършихме. Това е, да, ние си говорихме сега малко, смарахме ключовата дума еволюция. Да. Един документален сериал, който се казва Life on Our Planet, Живот на нашата планета, който е продуциран от Стивен Спилбърг. Това е по вашата тема, Босинива. Той е под нашата тема, под нашата обаче се подразбира темата на цялото човек. Защото този сериал всъщност не е както беше Prehistoric Planet, за който си говорихме, който е фокусиран върху финала на Мезозойската ера. Тук всъщност е много по-амбициозно, защото се опитват да направят един обзор на цялата еволюционна история на планетата Земя. Абсолютно всички... Юра, Триас... Това е само Мезозойската. Да. Те се връщат доста по-назад. Имаме преходните форми, зараждането на живота в океаните, в водоемите и съответно преход от вода на суша с всички възможни клонове на родословното дърво на нашата планета, което според мен е много амбициозно и е интересно, че комбинира всъщност и сюжети от древността и то праисторическата древност с сюжети от нашата съвременност и се правят паралели между начина по който етологията, на начина по който тези животни общуват, поведението им оцеляват, адаптират се, може да научим повече за това чрез съпоставка с съвременността, като продукция наистина амбициозно и като начин на пресъздаване на тези древни животи и животни също наистина много, много така ефектно, с висок бюджет и според мен има защо да се види. И това не е ли гласа на Морган Фриман? Е, как ще не? Може да си
Как въобще човек може да си бърка, помисли, е... че няма да е Морган Фриман? Те са двамата велики. Ерл Джонс, Морган Фриман. В Prehistoric Planet беше Дейвид Атънборо, тук е Морган Фриман. Като ги чуеш и започваш да искаш да си учен, да си изследовател, просто наистина впечатляващо е това, което са постигнали. Много ефектно и много образователно. Ами, а къде може да се гледа? Някъде. Има го в стриминг платформите, така че супер. Е наличен за хората, които имат достъп до въпросните стриминг платформи. Точно така. Да. Ми много ви благодаря. Беше интересно. Това и на мен е изключително интересно този филм. Жалко за убиеца, че няма да тръгне по екраните. Да, това е чисто малуми. Да. Благодаря от сърце за този разговор. Ние се връщаме при Александър Гюзелев в Музикалния театър. Дими, в пиеста, за която ще си говорим, убиец няма, има любов, какво още сега ще разберем. Но звониме Кейт, премиерни дати на 18, 19, 24 и 25 ноември. След малко, когато свърши нашия разговор, ще започне една от генералните репетиции. Но сега сме заедно с баритона Добромир Момеков. Здравейте! Здравейте! И с Кристина Кокорска, която ще ли познават като Криста. Здравейте, така ли да се обръщам към вас? Да. Криста, добре. Няколко думи за тях. Баритон с кариера на европейските и българските сцени. Солист тук в Музикалния театър. Ще добавим още към неговата биография. И Криста... певица, поп и джаз, все повече участие на оперна и театрална сцена. Но да започнем първо с това, което предстои, този мюзикъл, Целуни ме Кейт, какво да очакват зрителите по мотиви от окрутяване на оперничевът. И за музиката, разбира се, да ни кажете. Първо да започнем от музиката, която е изключително красива, дело на Кол Портър, великия Кол Портър. И голямо удоволствие да се изпълнява и ни вкарва така в магията на театъра, на мюзикъла. Трескаво е, вълнуващо е, много страсти бушуват на сцената. Става въпрос за театър в театъра и за едни интересни взаимоотношения между бивши съпрузи. Вие двамата. Да, ние двамата, тези... да. Уви. Добромир, музикански, как за вас, какво е това участие, тази роля? Ами вижте, за мен е огромно предизвикателство първо текста. Има страшно много текст, 60 страници, от които да речем 40 са само за мене. Главна роля? Главна роля, как. Основна и още по-голямото предизвикателство, поне за мен, е Шекспировия текст. Да. Страхотен превод има и превъплащението, което трябва да се направи, е много сериозно. Тази особена форма мюзикъл, всъщност вие сте солист в Музикалния театър. Да. А от колко време, в какво друго могат да ви гледат зрителите? Ами аз участвам в Прилеп, в Принцесата на цирка, също така. Иначе сте част от Русенската опера. Да, аз съм част от Русенската опера, където пее основно вече оперен репертуар. И така гледам да съчетавам всичките възможни жанрове. Да, а кога решихте да пробвате в мюзикъл? 2019-та ми се отдаде тази възможност да започна тук. И взе, че потръгна. Чувствате се като да, певец? Да, чувствам се много добре. И за мен е много приятна промяна, освен да получавам, да речем, аплаузи, не винаги, нали, за пеене. Освен това и за само говорни роли. Много интересно и много различно. И много по-актьорско, може би. Да, изискванията са други. Всъщност, мюзикъл съчетава в себе си и актьорска игра, и брилянтно пеене, и движение по сцената, танци. Така че, за мен лично това е едно от най-сложните. Да не обиждаме операта, разбира се. Там също актьорското присъствие е много важно. Да, така е. Но там повече лицеви... Да, пак тялото трябва да е много по-статично. Криста, за вас актьорски и музикански. В Шрек, освен това, къде другаде? Ами аз имам щастието все повече да стъпвам и на мюзикълната сцена, така да се изразя. В Шрек бях Фиона. От миналата година съм поканена в един прекрасен мюзикъл, бродвейски мюзикъл, който се казва Avenue Q, куклен мюзикъл за възрастни. Между другото, другата седмица на 23-ти и ще имаме представление в Столичен куклен театър. Заповядайте, ако ви е интересно. И сега за първи път на сцената на Музикален театър и съм супер щастлива. Много добре се чувствам, много ми е уютно. Колегите са страхотни, атмосферата е прекрасна, всички са усмихнати и
и наистина влагат много в това, което правим всички заедно като колектив. Огромен актьорски състав. Аз не мога да изброя прочета всички имена. В момента ще пропусна непременно някого. Да. Но да поговорим за самата постановка. Режисьорът е Александър Текелиев. Какъв е неговия подход? Какво ще види публиката? Чисто постановъчно. Ами, може ли аз първо? Да. Аз участвам в, мисля, четвърта негова постановка. Също така той има един невероятен севилски браснар, който е изключително новаторски и много смел. Тук не прави изключение. Има много провокативни сцени, които смятам, че много ще се харесат. И изобщо намерил е баланса между чисто говорните етюди и музикалните. Това ли е най-трудно такъв тип постановки? Определено да. Предизвикателство е наистина, да. Да. Това, което Добромир за вас, може би забрави да спомена, миналата година награда Кристална лира. Да. Тук изглежда, тук в България сте в момента. Имате ли участие на европейските сцени? Ами... където също е вашия дебют първоначално. Да, за жалост COVID, така, пандемията ни изигра на всички тази лоша шега. Последно бях в Швейцария да пея Трубадур 2019 година. От тогава не съм излизал, сега ще имам едно участие в Лондон. Кога? На другата седмица. В какво? Той е концерт, просто концерт. Такова участие, но изключително много се радвам, защото артистите трябва да, както казваме, ние да щъкаме. Да са на сцена. Да, много е важно. Да. Не само на сцената, трябва да обикаляме различни сцени. Така е. Това ни обогатява страшно много. Криста, вие сте позната като поп-джаз певица, сега говорим за театралните ви, мюзикълните ви участия. В телевизионни формати също така участвате, популярен глас и лице. Следващ проект на къде, т.е. пак повече към театралното пространство или? Ами аз заедно с всичко това и дублажи също правя и в Гласът на България, вокален педагог и много неща, но искам да продължа да си движа и соловата кариера. Надявам се скоро време да имам и нещо ново като музика. Миналата година издадох моя първи албум. С него имахме участие по престижни фестивали и смятам така да продължи за напред. Но в момента изцяло съм се концентрирала тук, да вляза в тази магия, в обувките на Лили Ванеси, на Катерина. Така че за сега съм тук. Аз мисля, че няма нужда да казваме какъв ще бъде финала, който е чел Протяване на Оперничева. Да. Ще се досети, но със сигурност час и колко всъщност е спектакъл, удоволствие ще бъде за зрителите или два часа, колко, или още нямате представа, сглобявате го. Не сме го измерили още. Добре. Ще го измерим скоро. Ами време ние да ви оставим да репетирате генерални репетиции на добър час. Още веднъж да кажа 18, 19, 24, 25 и след това в репертуара на музикалния театър. Благодаря много. И ние благодарим. Дими, към теб. Благодаря ти, Шани. Ние сме в студиото с Яна Титова. Поводът е логичен. Филмът Диада в изключителен успех тази седмица. Книгата, историята, която вдъхнови филма, ето я излезе, добре дошла. Добре, заварила. И искрени поздравления за това, което направихте. Един толкова сериозен филм, един толкова нетрадиционен филм за нашето съвременно кино, което наистина победи някакси публиката, което е браво. Да, всъщност не победи публиката, а някакси го дадохме на публиката и слава Богу, публиката чу за него, така че... Да кажем, че публиката победи, защото той наистина... Да, публиката победи е супер. Да, защото това е наистина една такава сериозна тема да завладе сърцата. Нали казваме все, ама те хората, те искат по-забавление, по-да така... Да, обаче това наистина го искат хората всички ние, нали, по някакъв начин като хора, които гледаме кино, но пък хората имат нужда да чувстват, имат нужда да преживеят и когато това нещо е поднесено, нали, по такъв силно емоционален начин и през младите, някакси се оказва, че и младите имат нужда пък да бъдат разгледани по такъв малко по-сериозен начин, а не като едни тинейджери, в които, нали, просто щъкат едни хормони. Много по-дълбоки са нещата и имахме такава обратна връзка от тинейджери, че най-
най-накрая някой ги е показал тяхната действителност такава каквато е, за съжаление. Да, защото вие разкривате една страница, която е суровата действителност, една възможна страница от прочита на израстването на тинейджера. То боя се, че не е само България, това е в цял свят е този проблем. Да. Той е затова е абсолютно разпознаваем според мен. Ами аз сега се връщам от Талин, където филма имаше фестивал, също премиера. Абсолютно невероятен фестивал. С страхотен Q&A след прожекцията на филма. Той вече веднъж беше показан, залата отново беше пълна. Днес ни помолиха за още една прожекция, защото има някакъв много голям интерес и това, което да споделиха хората, беше това, което и ти казваш, че действителността и пред тях е такава и че някакси тинейджерите много асоциират. И след първата прожекция имаше така една втора огромна вълна от нови хора, които дойдоха да гледат филма, явно чули от приятели. Така че филма се разпознава и във Варшава, когато бяхме, споделиха за това, че тази тема и при тях е голям проблем. Тази тема е проблем абсолютно на цял свят. Да. Сега, разбира се, има такива европейски принципи, които вие спазвате с естествено българската специфика в един сравнително малък град, т.е. да се излезе от централната градска част на София или Пловдив и да се влезе в реалността, която е... Да, въпреки че той в София и в Пловдив и на всяка проблемите градове го има, но за мен беше важна за самата история да бъде малко по-клаустрофобично като усещане за главната героиня. И това предопредели всъщност избора, нали, на малкия град, като малък град, но да. Много ми е интересна тази обратна връзка, за която споменахте, Яна, с именно тинейджерите, които са гледали този филм, защото така и по мое наблюдение, като ходих, това са родители с децата си, ходиха много на кино. Това е много важно, което казваш. Тинейджерите, които гледайки веднъж Дяда, после много хора ни писаха, наистина казаха, ще заведа майка ми на този филм или ще заведа родителите ми на този филм, защото за тях е важно това нещо да бъде възприето от родителите. Някакси родителите да знаят в какво живеят техните деца, да не го отричаме, нали, с лека ръка, да не казваме, да, ама това е само филм, защото имаше и такива случаи. Гледат го тинейджери с родителите си и после сме заедно и ние правим тези въпроси, отговори, срещи с публиката след това и родителите казват, ох, да, само че това е филм. И децата казват, не, това е което се случва, дори по-лошо. И тогава някакси родителите ги удреса, но когато детето го валидира това нещо като да, това се случва, и тогава, нали, в родителите за това леле, какво? Как се отдалечихме от децата си толкова, че според мен самите ние просто не искаме да видим. Мисля, ми се иска чрез този филм да започнем да разпознаваме тези проблеми, да започнем да говорим с децата си за тях, защото за мен и за Алек, нали, винаги като родители, това е била първата стъпка. Да почнат децата да говорят за това, което ги притеснява. Там татък заедно можем да победим всичко. Поне някакси ние като родители, нали, имаме тази философия, но вярвам, че това работи. Не само за нас. Работи абсолютно в обществен план, защото дъщеря точно на такава възраст и този разговор, ако не се е започнал на времето, е много трудно в последния момент да го водиш. И наблюденията ми, който е във връзка именно с филма, който кара човек да размишлява, е това, че са загубени, и това е, може би, още по-голямата тема на филма, са загубените връзки между родители и деца. И това учители. Е една бездна. И учители, разбира се, но учителите са буфер, но, нали, винаги учителите са по средата. Да. Но голямата връзка е деца родители. Въпросът е, че от това страдаме всички, нали, всичките тези звена по веригата. И някакси като че ли, нали, особено докато създавах сценария, разговаряки с толкова много учители, родители, деца и така нататък, аз виждам как всичките тези елементи имат нужда от този диалог, обаче като че ли е много трудно да се започне наново. Някакси, нали, толкова много години изгубен диалог, но пък вярвам, че ето изкуството е това, което наистина може да променя това в правилната посока. Имахме прожекции в различни училища някакси там вече диалога започна, дори между учители и ученици на базата на филма, анализирайки филма, говорейки за проблемите във филма, прехвърляйки ги към нашите собствени проблеми сега. И това е силата на изкуството. Това е силата на изкуството, че толкова много хора влязоха първия уикенд да гледат филма. Надявам се така и да продължи и следващата седмица. Точно така, и наистина нашето общество, особено по-възрастните от нас, пак казвам, тинейджерите са наясно с тази реалност, но родители, учители, среди чичовци, лели, те са тези, които всъщност се ужасяват от това, което аз и говорих. Да, не са децата, в никакъв случай. Те са тези, които казват, ама как така? Как така? И ние сме били ученици и помним какво беше. Не беше много по-различно. Уви, смея да кажа. Няколко думи ми се ще да кажем и за тази книга, защото задължително е историята, която вдъхнови филма.
аз казах преди началото, че много прилича, имаше една 80-те хубава традиция да се издават литературни сценарии, преработени от своите автори, и това много прилича на това, макар че то си е завършен роман, мога да кажа. Да, което много интересно, как аз съм работила по сценария, после по филма, и всъщност се оказа, че има още толкова много в тази история, която дори самата аз не подозирах, въпреки че през цялото това време съм събирала всякакви такива малки нахвърляни истории за Дида, какво се е случило в детството и така нататък, което всъщност обедини в харката на този... героя, което да. Влиза в тази. Да, което всъщност обедини в този роман, и вече след като беше заснет филма, някакси навлизайки още по-надълбоко в света на Дида, фокусирайки се изцяло в нейния вътрешен свят, нещо, което нали, филма загатва само, защото там изразните средства са съвсем различни. Но тук с романа невероятната свобода, която аз имах като автор и като човек, който разказва истории. Автор е най-свободният човек това на света. Това беше абсолютно невероятно. Аз просто не подозирах за това. Не чех си, знаех го, обаче в момент, в който седнах да пиша, го усетих в пълната му, така да се каже, красота, защото наистина възможностите, които дава романа, това да надникнем още повече в живота, в мислите на това, нали, 16-годишно момиче, за мен беше също страшно изненадващо. Имаше моменти, в които е така, просто не може да си поема дъх от това, което разбирам самата аз за нея. И за другите герои, защото в книгата те са доста по-разгърнати като персонажи. Мога да кажа, че и стилистиката на писане е много интересна. Тя е много нетрадиционна. Мен ми прилича точно като един добър актьор, който прави психологически анализ на своя герой. Не знам дали да, съм напипал. Да, защото някакси всичките герои, аз ги чувствам като много голяма част от мен и много добре ги разбирам. Нали? Не, че ги оправдавам, да. Просто ги разбирам. И това в романа много ясно се личи. Но да, стила на писане, това беше абсолютно. Аз нямах представа какво ще излезе, сядайки на белия лист. Обаче седнах без никаква, как да кажа, нямах страх от това, защото то пък не беше задължително да излиза. Аз си го писах абсолютно в началото верно. Само за себе си, за да видя какво ще стане. Но беше изумително как изведнъж то просто започна. И то се започна с този стил от самото начало. Някакси да. Просто много добре познавам Дида и вече след като сме заснели да, филма... Да, все едно сте вътре в главата и той така е усещането. Да, да. Което е принцип на литература. Невероятно усещане за това да създаваш светове по много различни начини. И мисля, че книгата така е един много добър бонус към филма. Абсолютно. И какво бонус? Много, не, това си паралелно равностойно произведение. И дори човек да не гледа филма, има какво да вземе от книгата като роман. Човек трябва да гледа филма. Ние сега за това сме се събрали и да приканим нашите зрители, освен да четат тази книга, която наистина ще ги изненада и в стилистично, и в разказвателно отношение като подход. Да. И ето идват следващата събота и неделя, когато отново човек може да се отдаде на такива душевни удоволствия, каквото е филма. Той филм си върви цяла седмица, така че... Искаме, не, ние искаме и втората седмица да е начало на бокс офиса, така че няма какво да се лъжим. Много благодаря от сърце на добър час на филма. Дано се гледа отколкото се може повече хора. Дано. Благодаря. Продължаваме напред до 14 януари, чак в Националната галерия Софийски арсенал, музей за съвременно изкуство. Можете да видите фотографски проект «Персонална реалност». Изложбата тръгна от нашето желание да открием как всички ние шестимата участници, бидейки доста лично свързани с фотографията извън комерциалната си работа, може да комуникираме персонална реалност, защото ние извличаме своята идентичност като фотографи от това, че се отнасяме много лично към медията, с която работим. Тоест търсим идентичност в начина, по който използваме фотографията. Не използваме общи, утвърдени, тривиални подходи, каквито са възприяти в комерциалната фотография. Двете поредици, които съм включила, са доста различни. В някаква степен са противоположни, понеже едната разчита изцяло на процеса, върху в който е копиран. Това е карбонов печат, един доста трудоемък и бавен процес, пигментен процес, в който аз насочвам вниманието към личното пространство на свои съквартиранти. Нещо, което е дори малко воайорско, малко неприлично. И в такъв смисъл тук влизаме в личната реалност в по-буквалния начин, по който бихме могли да я разчетем. Другият проект е много различен, защото е по-абстрактно психологически. Там се говори за дълбоко личното преживяване, което самите ние не може изцяло да си спомним. В този втори проект отпечатъците са върху дифузори на операционни лампи, които аз намерих в един столичен квартал случайно изхвърлени някъде.
моето участие се надявам да се разглежда като първо в контекста, в който се случва въобще фотографията през 23-та година. Това е много специфично време за фотографията и да се правят ръчни снимки е специфична позиция. И затова подходих максимално задълбочено, защото си мисля, че липсва дълбочина в фотографията. Напоследък в разговора за фотография въобще. И моето лично изследване е какво приемаме за ценно като образ. Как се създава въобще представата ни за стойност в едно изображение и как времето работи за стойността. Като цяло създаването на тези отпечатъци изисква познания в химия, в физика, в печатарство. И тъй като използваме няколко много различни процеса един от друг, нас ни отнеха може би стотици, ако не и хиляди часове, за да може да усъвършенстваме всеки един от тези процеси. Гумата бихромат е един от малкото алтернативни фотографски процеси, които позволяват цветно отпечатване, което изисква да се създадат 4 отделни отпечатъка в основните цветове циан, маджента, жълто и черно и те да бъдат наложени един върху друг правилно, за да няма цветни отклонения и да може да се създаде едно изображение, което предава пълна цветова гама. Избора на този процес беше предизвикателство за мен. Един от по-трудните за мен лично процеси и много се радвам, че го избрах, защото сигурно се научих много, което не очаквах да науча. Правена пред едно голямо предизвикателство, защото вижда фотографски отпечатъци, каквито преди това никога не е виждал. Може би е чувал някъде за карбонов отпечатък, но в България не е представен. Възможността да бъдат видяни на живо е много ценна, защото на живо може да видим най-малкия детайл върху хартията, примерно малките дефекти, които правят тези отпечатъци толкова интересни. Усещаме недостатъците, липсата на съвършенство, което е нещо много заложено в човешката, дълбоко заложено в човешката природа. И съответно е начин, по който алтернативната фотография успява да се свържи с човешкото по един по-неотчужден начин. Тоест нямаме ни перфектни изображения на едни несъвършени хора, имаме несъвършени изображения на още по-несъвършени хора. Така, обещаната ни последна за днес тема, но съвсем не по важност в Световния ден на философията. Говорим за книгата «Пътища към философското мислене», въведени в основните понятия на един изключителен човек и автор, Йозеф Бухенски се нарича той. Нашия гост са професор Георги Каприев и професор Стоян Танев. И философски, и богословски, и в физиката ще влезем, защото наистина има много въпроси задава. На първо място, честит празник. Благодаря, макар че аз обикновено не чествам този празник. Вие си честите други неща. Ами аз всеки дневно чествам философията, така че това е по-скоро идея на издателството, отколкото мога. Това е според мен национален български празник, защото ние сме държавата на най-много философи, според мен, от населението, което, между другото, този автор напълно подкрепя. Да. Той казва, че философстването е едно от най-хубавите човешки черти. Така че една от най-хубавите черти е, че човек е осъден да философства. И това не е само негова теза, както знаете, почти всички големи философи, особено на 20-я век, настояват на това. И това просто е така. Въпросът е как го правиш и с какъв усет тръгваш към цялата работа. Това са радиолекции на Бухенски. 4.58 година, всеки от тях по 27 минути той се жалва, че това, разбира се, ужасно го ограничава. Може би да кажем набързо кой е Йосеф Бухенски. Ами то толкова интересна история, че просто няма тя е накъде. Да, като за роман, но съвсем накратко, Бухенски, който е поляк по рождение, школува в логическата школа, полска, не случайна логическа школа. Че монах. По време на Втората световна война офицер. Да, в три армии. Три армии, полска, френска и английска. А след това, да, доминиканец, завършва там философското и богословското си образование. Той е автора не само на думата съветология,
но и основателя на института, изследващ съответното явление, и на серия от книги, обясняващи марксизма, ленинизма и практиката. Което много радва източния блок. А толкова ги радва, че аз спомня нашите стари комунистически професори, като споменаха, само да спомене името на Бухенски, и те замръзваха в една особена поза на страх и трепет. А Бухенски е наистина философско чудовище, ако трябва да го кажа, в най-позитивния смисъл на думата. А това показва вече и неговия майсторлък, при цялата си виртуозност, ерудираност, образованост и пристрастност в философията, да направи едно елегантно въведение. И за което може би ще стане дума по-нататък. Как го прави? Да, но да поговорим и за различните измерения на тази фигура и подхода му въобще към онова, което, да кажем, дори един човек, който не е толкова изкушен от четенето на чистата философия, от тази книга може да си създаде една много реална представа за това как се формира философското мислене. Много точно казахте, че човек, който не е дълбоко свързан с философията, моята позиция хира тук е на читател. Да. Един от добрите читатели на тази книга. Така, само две думи как я открих. Аз идвах преди 2-3 седмици, преди десетина дена и петък отивам в книжарницата на ректората, едно от първите места обикновено, където се отбивам. За съжаление, тя е затворена. И пишеше, работи понеделник. И разглеждам, взех си едно кафе и 20 минути разгледах всички книги и всичко тази книга трябва да се взема в понеделник. Виждаме се с професор Каприев в събота вечерта и той идва с книгата и казва, искам да ти подаря една книга и да ти предложа едно нещо. Така че тя книгата, аз се потърсих и тя сама дойде при мен. Зачетох се и виждам, че човека е монах. И викам, да, това ще бъде много интересно да видя как говори за Бог и за философия. Знаем, че много философи избягват да говорят за Бог, други говорят прекалено много и така нататък. И разгледах се в книгата и погледнах за тази част за човекът и тази за абсолютното. И виждам една тема, която излиза от през тия две неща. Темата за границата. Значи, смисъла на философията, нейните екзистенциални измерения, но и това, че тя винаги ще опре, ако се прави както трябва, ще даде всичко на човека от гледна точка на неговата рационалност. Но в крайна сметка ще опре до една граница, откъдето той нататък не може да продължи сам, казва Бухенски. И оттам нататък казва, някой трябва да помогне. И там казва, той може да погледне към религията, където ще допълни всичко това, което той си говори за Бога и ще го направи по-жив. Бог ще му проговори. Много красиво. Много красиво това е нещата, което ме грабна. Разбира се, не съм прочел в детайли. Но другото, което ме впечатлява е, това е смелостта на въведението. Много хора се опитват да въвеждат. Аз ти не си погледна книгите, видях поне три от български автори. Но за да тръгнеш, да се поставиш пред света с едно твой поглед към вход, към една дисциплина или... И то в този брифиран вариант, защото знаем, че краткост е сестра на таланта, това е... стил изисква дързост, увереност и майсторлък. Да, изисква майсторлък. Който се интересува от това какво е майстор, да прочете стихотворението на Бойко Ламбовски майстор. Тето казват, който е минал послушанието, научил е всичките трикове на учителя си и го е надминал в тайните на онова, което той прави и стига до там, че иска да умае света с онова, което той е хванал и иска да го сподели. Така че това е няколко думи за това. Изключително точно казано. Да кажем какво прави Бухенски тук. Първо, Бухенски ви каза, че той не може неутрално да ви представя философията, най-малкото, защото е дълбоко пристрастен. Ако не си пристрастен, не си философ. Бухенски е един от големите неотомисти на 20 век. Но името на Тома от Аквино среща най-много 4 пъти в цялата книга. Вече специалиста по детайл може да хване. Няма да говоря за битие, ще говоря за биващо. Няма да говоря за истина, ще говоря за истина. Това са томистки работи. Но той не ги натрапва. Той казва това, което Стоян почерта. Разум, философията е дело на разума, на човешката рационалност и никакви такива странични шумове, от една страна. От друга страна, ще и въведа в философията, но като и въвеждам по големите теми. Нали? Човека, битието, истината, философията сама по себе си. И така нататък, чак до абсолютното, разбира се, през ценността, през обществото и прочее. А той първо проиграва тезите, които по-скоро ще отхвърля. И ги проиграва с вътрешна
симпатия към тях. Той дори понякога ги подсилва. Те са по-мощни, отколкото авторите са ги формулирали, за да покаже къде се клатят тези тези наистина, а не просто да ги удари с бълтията. И това, което е много странно в това въведение, е, че първата тема не е философията, а законът. Законът, много интересно. Законът, защото той трябва да отговори на въпроса какво различава философията от останалите. И той ти го отговаря конкретно. Той ти казва, всички науки занимават закони, никой не пита какво е закон. Ние питаме. Но това е повода му, за да каже, да посочи три позиции, трите позиции. Идеалното съществува само по себе си. Идеалното съществува в реалното. Идеалното съществува само в мисълта. Да очертая трите позиции. Неговата е ясна, че е втората, бидейки томист, но той не ви е натрапва. Напротив, той завършва с една възхвала на една платоническа теза вътре. Изключително внимателен, изключително деликатен проповедник, майстор на ясния разказ с хумор, много приятен за превеждане. И мисля, че аз съм много щастлив, че въобще Бухенски се появя в България и то тъкно с тази книга. Да, защото според мен би било много интересно и останали негови произведения да се размисли, да се появят на българския пазар, защото ще разшири кръгозора ни, особено ако не четем активно на други езици, на които той пише. Той пише главно на немски. Да. Което не е да кажа, че масата чете на немски в този смисъл, а това е наистина един от най-интересните мислители, смея да кажа, с които човек може да се сблъска. И може би и от тази гледна точка, професоре, нали, той е продължен на една столетна традиция, в която, нали, науката и вярата уж са в някакъв сблъсък. Той опровергава това по някакъв начин. Той е почти паскалист в това, което прави. Да, и това е нещо, което определено привлича. Другото, което бих искал да кажа, за да не изплашиме някои читатели. Няма да плашим никого. Те са безстрашни. Няма лошо сплашване. Значи, тя е написана в разговорен стил, но това е сериозна книга. Това е сериозна книга и да, нали, човек не бива да я подминава така. Да, въведение и в тия неща. Едно хубаво въведение изпълнявам на много, много важни задачи. Аз имам удоволствието да бях въведен в византийската философия от тук присъстващия професор Каприев. Спомням си как му се намери книгата в 5-6 и намерих начин да се свържа с него. Но тук нещата опират и до стила, и до майсторлъка, и до този ъгъл, който ще ти зададе посока, която благодаря на тая книга аз след последните десетина години си оформих и за заниманията ми с богословие и с други неща. Точно така е. Този размисъл, който е така, екзистенциалният ангажимент, мисля го бяхте кръстили, той важи за нас, той в крайна сметка. Той трябва да важи за всеки. Точно така. Защото без екзистенциален ангажимент ти си някакъв калкулатор, там, да я знам, водомер, нещо от сорта, но в никакъв случай не си философ и не си мислиш човек. Не е задължително да бъдеш философ, за да бъдеш мислиш човек, макар че е препоръчително. Да. Поне тръстика да си мислиш, че В този смисъл, да, Бухенски е страхотен провокатор. Той слага капани, той слага много. Прави казуси, разиграва някакви всекидневни ситуации. Там разни котки минават, хипотеза да си чете лекциите по Бански и прочее, и прочее. Само неща, за да потвърди своя теза с огромна деликатност, повтарям. С огромна деликатност. Любимите му марксисти, например, са много галевно обслужени с малки шамарчета. Малки, но много ловки шамарчета. Но позитивизма се е изпатил по-лошо. Тогава набираща скорост аналитична философия, която дори не се нарича тук аналитична, защото не се нарича по това време, по този начин, е отнесла повече бой. Но всичко това с респекта, че тези хора все пак се опитват да философстват. С това чувство за общност. Да. Едно оправдателно чувство, в крайна сметка. Да, няма агресия. Не. Няма агресия. И много знаене. Много знаене. То се вижда как се яде ушите, че не може да говори по-детално за Кант или за Хегел или за това. А Тома просто го отписал, защото заговорили за него. Радиото ще го изгони веднага, тъй като няма да може да се довърши лекцията. Сериозна работа е и имаше от какво да ги втриса нашите марксисти
при споменането на името на живия Бухенски. Бухенски умира 95-та година. Точно така. Доживя падането точно на стената. И до дупка ги е, има това измъчване, ама нашите марксисти няма въобще какво да сравняваме с този изключителен мозък. Той няма място за сравнение. Наистина няма място за сравнение. Вие споменахте нещо, което пък на мен от така малко по-лъишка гледна точка ми прави впечатление. Това са лекциите по радиото. Ние споменаваме, че това са лекции по радиото. Но каква огромна необходимост, според мен, имаме да има подобни срещи. Философи да говорят по радиото, да има философски срещи в телевизията, дори в медийното пространство. Значи тази форма, която той успява да сдъвче колкото и да му е неприятно и да хвърли върху нас, в крайна сметка е изключително полезно за огромотяването на общество, да поговорим, ако искате пък това. Защото и това е някаква тема, според мен, много интересна. И то тук в изключително актуален момент. Помислете се в края на първата четвъртина на 21 век. Колко въпроси излязоха само последните 10 години? Изкуствен интелект. Докъде опира човешкото в самия? До каква степен човека реално може да управлява изкуствения интелект или той тръгва сам да прави неща? Изключително, особено в последните няколко месеца. Последния ноември ChatGPT излезе и излязоха толкова много въпроси. А нищо друго не може да го обясни, освен философите. Ние сме напълно наясно. Няма друга категория, която може да влезе в тази тема. Аз работя с хора, които се занимават да изследват хуманните измерения на тия неща. Цяла група, международна група. И когато го питах веднъж един от колегите италианец в Германия, викам, добре, кое е според вас най-същественото, когато тръгнете да оценете дали една система, която се базира на изкуствен интелект, е добродетелна за човека. Той казва, преди всичко интердисциплинарност. Започни от един философ първо и след това продължавай нататък психолог и чак тогава стигни до програмистите и до другите хора. И тия въпроси за човека всъщност какво е, стойности, нали, ролята на науката, граници, скоби, да не говорим за войни, за етика и за кой какво каза и за истина в този момент, в който се чуват 113 нали, от всякъде и на всякакви. Да, в този смисъл изключително актуална в този си разговорен смисъл и в този популярен, така се каже, в смисъл на отворен към публиката диалог. Абсолютно. Само да се метна, но и трябва да има интерес от публиката. Сега с цялата ми скромност трябва да припомня професорското каре, което не беше прието от нито една от телевизиите, след като фалира телевизията, в която работихме, което показва, че менеджерите на съответните телевизии са преценили правилно, че българският народ няма нужда от нещо подобно, защото, както споменахме, то е съвкупност от философия. Много мога да спора с една това, голяма че част са преценили от тях, обаче, правилно. Дървени. Философия. Той 50-те години са критични времена в Германия. Това е баварското радио. Той чете лекции. Яспер чете радиолекции. Горе-долу по същото време. Те и по Христо Ботев четяха на времето лекция, ама по-така беше особено. То може пък не да било от лекторите. Да, и аз имам тия опасения. 2000-та година Гадамер чете по немска телевизия лекции. На 100 години беше човека тогава. Сира, че там има някаква, айде да не преувеличаваме, но някаква общност, достатъчно точно широка, така. Не, това е за въпрос да има някакъв интерес. А тук, Боже мой. Това е въпрос на обществена политика и обществена мисия. Няма сега да влизаме в тази тема, защото много се ядосвам. Това е абсолютно проблем. Но времето ни изтече. Естествено, ние говорим толкова много и много още можем да говорим. Но аз ви подсещам, че ви имате едно събитие с професор Газдов, което трябва да кажа преди да се разделим. Две. Значи, премиерата на тази книга е днес в 19 часа в първа зала на ректората на Софийския университет. Ще ме забравим премиерата. С Христо Тодоров, Александър Кънев, Василен Василев. Ще се опитаме премиерска дискусия за философията. За Газдов, прекрасно, понеже в това студио питахте на времето, да, във вторник на 21-ви, в аулата на надвис, от към Стефан Караджа, от 6 часа, 18, с Михаил Вешем, Йосиф Радионов, сериозна група, Мамов, двамата автори и подобни на тях. Ми добре, почваме с философията, значи премиера, след това отиваме на, пак можем да го наречем, философска интерпретация на този ваш дует. Прекрасен. Много благодаря за това гостуване. Аз благодаря. Завършваме днешното предаване и философския празник, разбира се, с Приятно страшно. Това е най-новото заглавие в репертуара на Драматичен театър Габрово. Приятен ден. Големи проблеми гледам се да налегнем. Ами за нас, Соня, са големи.
Не му се връзва и дразни се, защото променям зад гърба. Много труд и много емоция в поставянето на приятно страшно. Един деликатен текст, който представя чупливите взаимоотношения между хората. Така режисьорът Валерия Минева описва работата си по пиесата на Яна Борисова в Габровския драматичен театър. Човешките взаимоотношения понякога път са много чупливи и изграждаме ни такива връзки един с друг, които са много крехки. И Яна Борисова според мен говори именно за тези нюанси, за тази крехкост на взаимоотношенията. Но любовта се оказва доста чуплива или по-скоро без да усетим изведнъж се е напукала, може би. Ние не казваме винаги това, което искаме да кажем. И Яна Борисова уникално добре умее това да направи. С един напълно съвременен такъв битов дори разговор, не знам дали битов е точната дума, да покаже тези течения отдолу, които чувстват персонажите. Така че това беше много трудно да ги изкараме тези течения на, така, на преден план, да знаем кой какво изпитва, докато си разговарят за нещо съвсем ежедневно. За актьорския състав работата е предизвикателство, но и вдъхновение. Това е едно от първите ми участия в професионален театър и вече видях какво е вътре в кухнята, така да се каже. И може би научих доста неща от самите колеги. Мисля, че пиесата е една голяма усмивка за българския театър като цяло. Текстът е много добър, колегите са много добри, сценографията, режисурата, всичко е много, много добре. И да, наистина искам да се тръгнат с позитивни емоции, да се върнат отново. Това е една пиеса за човешките разминавания и за фините линии, които се пресичат и компромисите, които човек понякога се налага да прави със самия себе си най-вече, в името на нещо, в което вярва. На мен най-вдъхновяващо ми е естествено тази роля, която ми е възложена на Соня, защото ми е адски трудна, много трудна. Когато е трудно, е вдъхновяващо. Соня в Италия ли е с Филип? Не. Соня е в цветарския магазин Шпратно. Соня обича... Зрители, които да си задават въпроси, вместо зрители, които да са получили отговорите на готово. Това си пожелава Валерия Минева. Искам те да чувстват с тези персонажи. Искам, излизайки от театъра, да си кажа, че това да чувстваш е всъщност много хубаво. И това ние по-скоро трябва като хора да си позволяваме емоциите наистина да ни заливат понякога. Как така готово? Я хубаво помисли, че ми е важно. Премиерата на «Приятно страшно» е днес в Драматичен театър Рачо Стоянов в Гаврово.